хора, мисля, че снимам трета или четвърта част в дългите ми видеа. Не знам как ще ги кача, но я ще проработя така. Проработя. Сега може би ще имам около един час да проработвам. Не знам, никаква идея. Тук аз много трудно проработвам, тъй като искам всичко да е наред. Скачам на палци. Дано изобщо да кача такова нещо, защото може да не стане. Скачайте ми палци. И да. Там ми мои приятели. Чао! И това беше за днес. Днес, на това беше за днес. Няма какво друго да ви кажа. Това е моята съботна година. По принцип в събота ходя и на рисуване. Но днес няма да мога да отида. Йоп. Ще отида в неделя. Защото ми се занимава сега да ходя на рисуване. И да, просто изобщо ми се занимава сега. Искам да се почина. Да легна да поспинка малко, да се надяваме. Не сега, но по-късно. Не знам, може би ще добавя нещо да... някакъв клипчето да снимам. Да. Това ми е мои приятели. Чао! Уха! Не забравяйте се абонирайте за моят канал и щатнете лайк бутона. Чао! Обичам ви! Чао!